Механично поставяне на звук Р с една обикновена клечка за уши, за да не нараниме езичето. Казва детето момент. Би ли казала Р? Р. Веларно е Р-то. Опитваме се да го сложиме както трябва. Хайде сега пак. Д. Началото винаги е трудно, защото вече е автоматизиран звука по начин, по който не бива да бъде в българския език. И затова е много трудно прехвърлянето в правилната позиция. Хайде още веднъж. Би ли си повдигнала езика нагоре? Така, отвори устата. Нагоре. Къса напред езика, колкото можеш напред. Нагоре. Добре, нагоре. Нагоре към носа. Не мога. Нагоре, тук да опреш. Не може. Ето, виждате ли? Добре. Къс език с къса подезична връзка, което усложнява още повече нещата. Вземаме нова клечка. И пак. Момент. Не бива да е нито навътре. Би ли си показала езичето? Да, нагоре. Нито навътре в основата, нито навън. Трябва да е по средата. Ето тук. Хайде пак. Ама пребери езика. Добре, благодаря ти много.